втора част на видеото и както ви обещах, днес ще ви разкажа как се справят компаниите, в които инвестирах през месец февруари до днес. Инвестирах в IBM, Microsoft и Salesforce на Европейската регулирана фондова борса. Купих IBM, когато цената за акция беше 188 евро, а днес тя е 210 евро на акция. Това е ръст от около 11% за 2 седмици, грубо казано. Microsoft започна бавно, но славно да се възстановява. За тези 2 седмици се възстанови с около 5%. Бях я закупила на 330 евро за акция, а в момента цената е 347 евро на акция. И Salesforce, както споменах в предното ми видео, част 1, е доста по-рискова и волатилна. Тя ми даде най-високата възвръщаемост за тези 2 седмици, а именно 14%. Като само през изминалата седмица тя се качи с 7%. Напишете ми отдолу в коментарите, вие възползвахте ли се от тази корекция в технологичният сектор и купихте ли си акции на намаление.